E aproape palam. Că tu podnesem acolo ei, știi, zemiat. Că tu с някой гад. Що има места, е, ще се слече надолу. Как сега тук е? Вот е хлъзна. Ако ти поднесе, дай не мога върнеш пътя. Леле, как се случи това? Не, виж се вдигна въздуха, видя ли? Що така сдигна? Не знам. Глед, а тук моля го виж го. Не, сега. Аз го видях как предницата. Ето бе, да, не, тук не сличи, но... В принцип, хубаво е така, тук има шипки корени, ще държат. Виж как се задино и държат здраво плетеница. Да, ето. Аха, да не слича това. Да. Да не слича земята. Да. Тия силвър стонки колко време изкарва? Държат ли? Държат ли? Защото викаш, че са меки, да не се скапват много бързо. Не, това ги спасяваме. Ето кога, Ган, спичали сме си. Тук е вратително, тук направо може да се обърнеш. Зимата в сняга, кофти тук много. Не е цяло сухото и бе как се вири и се кълчи и тръгва с лича, виж? Виж къде им беше дунът, къде е припознат. Виждам как леко тръгва така на страни, да. Това на снег. Минавали сме тук на снег. Знаеш кога е спасение? Да не е бавно. Бързо енергия само миеш. Да не те хлъзна. Гумите са постоянно стъпили, а не да претриват. Сеш ли си? А, защото претриват ли? Да нямат при плъзване, да. Е, при плъзване ли да сличи. Тук горе е така тръгваш, държиш една умерена скорост, да си на скорост. Е така умерена и е така го минаваш. Малко по-бързичко, нали? Да не е леко-леко. Той на даунхил е така, ако минеш бавно и ще паднеш, трябва минеш бързо на странични ръко. Даже ако си по-бърз, там може да се наклониш малко. Ама тук джипката как дойде така. Ние ако вземем много подготвени джипове, няма ни интерес. Е, да. Да, абе, тия си добре горе. Да? Ето бе горе. Това приятел си е такъв патрон. Ето бе горе. И аз не мога да пускам това. Пускаме в сняг. Джипе, що съм долу? Нищо не мога да правиш. Само шустък. Да ме пъс, той си засилва долу и си лети. Колкото се може да си на скорост, да не си на спирачка. Това е.